Ехо! Аз съм Стимбъл. Това е следващият клип от... Не, това е първият клип от Survival Games. Да, ето го. Е онзи. Къде си пускай с като тенгова? Ей, май някакъв вип. Добре. Това е брат ми. Нали аз ще поведа тайга. Не знам. Може и двамата да загубим. Той, че мене много ме убиват. Защото аз като и убивам тимовете, мене убиват. Но. Нямаме. Аз имам. Идвай. Какъв? Аз мога да ти дам броня. Аз имам броня. Има си 2 меча. Да, имам един дървен. 2. Да, ще ме убия той. Идвай бързо, бе. Ти къде си? Някъде. Къде някъде? Бият ма! Един го убиха. Сега почет по мене. Вали, за теб сам. Имаш каска. Айрон. Кой Няма меч. Аз взем тази каска. Ох, някой ме бие! На едно съм! Убиха ме! Бягам, Вали. Мен ме убиха. Добре, аз съм бягам. Убиха ли те? Няма го тоя. Мен ме убиха. Има още някак. Да може да се да те Добре, честа. Хубави бутушки. Това моите бутушки. Това са моите. Не, аз си ги намерих. Аз имах много хубаво. Вземи си храна. Си картоф. То картоф е безполезен. Добре. Между другото е апгрейдвано. Това. Виж, апгрейдвано. Преди би си много по-различно. Апгрейдвано е много яко сега, нали? Да. Никога няма да мана. Какво да правя? Къде да отида? Абе ти си на автоматик, не е честно. Но по-яко ми е. Я ме Да ме кажи, спечеля. аз как да си направя на автоматик? Ми както се прави. Да съм фул голден ли? Отколкото е така, бре. Такава. Добре. Брат ми ги разбира много. Много. Броните. Сега. Добре. И да се пускам на нещо с така искам. Колко? Някакъв човек. Би се, аз не обичам да се бия. Аз имах меч и умрах. Знаеш как? Бях на една половинка и ме убиха. Сега те чакам. Не, къде ми изчезна? Отива на спаун. Що? Да си направиш айрон меч. Има си клетки. Къде си? Ето казах, че има много хакери. Ще го бия. Айде сега. Ето та. Добре, че е малко бъгнато. Това си ти бе.
Да, та много странно, нали? Добре, къде да влезем? Още нищо не е свободно. Прав си. Другите цъкат като луди. Вау, това е много подобрено. Да. Вау, баси яки. Ти никога няма да ме намериш къде съм. Никога. Ай, слезе. Чай да видим нещо, дали са. Мисля, че нещо се освободи. То трябва да ти отпише отгоре зелено 5, зелено 2. Някакъв влезна. Кой го намери? Кой го намери? Айде. Я можеш? Виждам те. Не, още не пише. Ага, ние да джъмпваме. Не, правя клип. Оки. Ела да ти покажа къде има. Като намерим нещо, ще ви кажа. Да. За сега. Уху! Хайде, Белен. Вау! Добре, разделям се тук за сега. Добре, хора, влезнахме. Това е... Две. Запориха го. Има още 4 места. Лефвай. Няма да лефтвам. Абе, аз как лефтнах заради тебе? Абе, да не си лефтвам. Така да съм вип. Много силно. О, какъв як. Ми се кланяш. Какъв як. Я? Да знаете, да не се чувствате, що му викам я, защото той е до мен, фактически. Това Никола ли? О, той умря. Ей, той сега го видях. Баш хакера. Аз искам да умря. Трябва да лефтнеш. Но лефтвам, ай по-бързо бе. Клипа ми ще свърши. Ай, стига си ме удрил. Ей, ти няма да нямаш като мозъка. Не, ма сме брати. И аз съм слушалки на бит. Моите са по-яки. Ето ме ги, вижте ми колко. Вижте ми ги колко са яки. Вижте само. Моите да видите, защото... Ето вижте ги колко са яки. Ето вижте. Много са яки. Ей, гузник. Една минута. Добре. Гузник. 30 секунди. О, леле! Това ли знаеш ли го? Той е зеления. Да. От онова филмче. Какво филмче бе? От онова 2005-та. Ти 2006-та не си роден. 2005-та. И видях един с името 2005-та. Стазе кофър. Служи се на главата. Гасти. Той е момент. Хакер. Почни PvP. Тук ли си? Ти къде си? В игрите. Не, няма да. Еми хора, това беше доста кратичка игра.
Това. Само това. Ще се разделим така. Чакай. Вали, излез. Излез от тука. И 3, 2, 1, влизай. Влизай там. Влизай. Къде? В Survival Games. Давай. Ела на клипа. Ето. Добре, ела тук. Скочи. Ето е там. Добре, ела тук да се разделим с моите приятели. Спрях клипа за малко. Добре, ела тук. И тук. Добре. Аз гледам тук. Пусни го на снимка. Не мога. Добре. Хора, това е... Ай, гледай ме в очите, бе. Ще ударя. Добре, това ще е за клипа. Надявам се да ви хареса. То няма какво да ви хареса. То само една игра. Другото се мъчихме да се свържем. Добре. Надявам се да не съм ви скучен. Много си скучен. Мрън. Мрън.